Православния календар на 1 февруари се чества Свети Трифон, един от най-славните светци лечители. Според народните вярвания той е пазач на лозята. По нов стил се отбелязва на 1 февруари, а по стар на 14. На този ден се изпълняват и редица ритуали. Рано сутринта стопанката омесва хляб, готви се и кокошка, която по традиция се пълни с ориз или булгур. В нова вълнена торба се слагат питата, кокошката и бъклицата с вино. С такава торба на рамо мъжете отиват на лозето. Там поливат с вино лозите. Този ритуал се нарича зарязване. След него всички се събират и избират царя на лозята. Едва тогава започват и тържествата. Имените са Трифон, Трифунка, Лозан, Лозанка, Гроздан, Грозданка, Радко, Радка и Рачо. На този ден празнуват също лозарите, градинарите и кръчмарите.